Такъв е и захранки с Трошан. Ако за първ път попадат на моят канал, ще ви помоля да се абонирате, за да получавате известия, когато качвам нови и нови видеа. В днешното видео ще разгледаме ето тази фидер варичка на марката Formax, а моделът, който съм подбрал, се води Elegance Feeder Pro V2. Както може да видите, приятели на риболова, тази прекрасна варичка е проектирана за всички колеги риболовци, дори и за най-взискателните, които обичат динамичния фидер риболов. Без значение дали ловите шарани, платики, мрени или други риби, тази варица ще ви даде увереност и контрол, необходими при един успешен риболов. И така, приятели на риболова, нека да преминем и към това да разгледаме за какво по-точно става на дума. Именно, хората от Formax са разработили тази серия Elegance Feeder Pro V2 в доста голям диапазон от различни модели, които ще ви ги спомена малко по-късно. Преди това, нека да разгледаме дръжка, макародържач, материали, карбон, водачи и абсолютно всичко друго. Хайде! Нека да преминем първо към самата дръжка. Както можем да видим, надявам се, че добре се вижда на камерата, тя е плоска в горната си част, също така е плоска в долната си част. Това е направено с цел да не бъде обло допирът, който имаме, контактът, който имаме с нашата предмишница за по-голяма стабилност при варенето на рибките. Дизайнът определено е доста красив, доста изпипан, като на самата дръжка тук от двете страни има надпис Elegance. Точно така, тук имаме малка коркова част, другото е ева материал, преминаваме напред към самият макародържач. Макародържачът е от две части. Един път имаме горна част, един път имаме една шайба и по този начин осигурява доста стабилно захващане на нашата макара към макародържача. Като самият макародържач е на марката Fuji. А както знаете, Fuji правят едни от най-добрите, да не казвам най-добрите, макародържачи и водачи. След това преминаваме към едно мъничко надписче, което имаме пред самият макародържач HM2 Japan. Технология на карбон. Точно така. След това имаме вече самото описание на бланката Elegance V2 и тук пише 360. Отзаде на гърба имаме колко е дълга и колко части и каква кастинг акция е. След това преминаваме напред. Това е първата бланчица, разбира се. Имаме първият водач. Водачите също са доста качествени. Те са SICK водачи. Преминаваме към следващата стъпка и това е всеки един от фидерите, без значение дължината, е направен от 3 части. Първа, втора и трета секция. Като с това нещо, когато повечето фидери са на 3 секции, имаме много по-лесен достъп при транспортирането на нашите фидери, понеже транспортната дължина е сравнително доста по-малка. Нека да преминем и към връхчетата. Направени са с много интересна отцветка. Отгоре имаме червено, а от тук малко беличко. След което, когато видим в основата си какво е написано, тук имаме моделът, за да знаем V2. Отдолу след това имаме написани на колко милиметра е в основата, 2,2 мм. След това имаме колко унции. В случая този е 0,75 унции. И така, банда, като говорим за връхчета, нека да ви спомена нещо много важно за всяка една фидер варица, без значение марка и модел. В случая хората от Formax са се погрижили да има и сервис, или какво ще рече сервис, резервни части. В случая говорим за връхчета. Има резервни връхчета, когато евентуално ви трябва някакъв различен като друга унция, по-малка или по-голяма за различна дистанция или по-големи риби, или пък щупите, защото това е напълно нормално, да щупим някой връх, можем да си вземем от резервните върхове, които се предлагат за тези фидер варици на Formax Elegance Feeder Pro V2. И запомнете, сервизът е едно от най-важните неща за всяка една варица, без значение стилът, марката и моделът. И така, хора, нека да ви кажа и от какви варички като дължина и акция е съставена абсолютно цялата серия на тази варица V2. Започваме с най-късият и най-нежният вариант, а това е именно 3,30 дължина до 50 грама кастинг акция. Тази варичка тежи цели 194 грама и идва със следните върхове: 0,5,
0,75 и 1 унции. След това преминаваме към следващия вариант. Това е 3,60 дължина до 60 грама кастинг акция. Тя тежи 238 грама и идва със следните три върха. 0,75, 1 и 1.5 ОЗ. Вариант номер 3, това е 3,60 като дължина до 100 грама акция, 246 грама, идва с връхчета 1, 2 и 3 ОЗ. След това преминаваме към малко така вече доста по-тежката артилерия, а именно 3,60 до 140 грама и тегло от 253 грама. Тук връхчетата са 3, 4 и 5 ОЗ. И така отиваме към моделите 3,90 дължина, които са в три разновидности, както след. Първият вариант на 3,90 е до 90 грама кастинг акция и тегло от 255 грама, като тук връхчетата са 1, 2 и 3 ОЗ. След това преминаваме към 3,90 до 120 грама кастинг акция, 264 грама собствено тегло, което идва отново с 2, 3 и 4 ОЗ връхчета. И последният вариант на 3,90, който е за хората любители на големите дистанции, да не казвам зверски големите дистанции, 3,90 до 180 грама с тегло от 285 грама. Като този най-тежкият вариант идва с връхчета 3, 5 и 6 ОЗ. И така, хора, показах ви тази огромна серия на варицата Elegance Feeder Pro V2. Защо е толкова голяма серията? Защото производителите от Formax са помислили за абсолютно всички хора, които искат да ловят на късо малки рибки и надалечно огромни рибки. Хора, запознах ви с тази уникална варичка, както казах, цена-качество отново много добро съотношение, плоски дръжки, Fuji макародържачи, сик водачи. Какво повече може да иска човек? Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за такъми захранки с Трошан, защото следват още много и много интересни видеа. Хайде, чао и до следващото видео!